Ето как Smart Test може да ви помогне за началото на учебната година. Ще ви покажа как може да копирате входно ниво и да създавате анализи, както да използвате и анкетата за тормоз и да изтеглите обобщените резултати. От страницата Моите тестове ще потърся и ще копирам входно ниво по математика за 7 клас. След това ще направя нов изпит, например за 7 клас. Можете да споделите изпита с учениците с линк, код или QR код. След като го решат, от страницата анализи ще създадем нов анализ на входно ниво по математика за 7 клас и ще добавим изпитите от тук за 7А и 7Б клас. Автоматично се генерира количествения анализ, като може да допишете усвоените и неусвоените знания, мерки за отстраняване и причините за пропуски. От тук може да изтеглите анализите в Word документ, като автоматично се добавя информация и за училището. Анкетата за тормоз се използва още по-лесно, като линка вече е само един. Администраторът може да копира линка, като отиде на профил страницата си, ето тук. Когато учениците отворят линка, първо попълват класа си, а после и анкетата. След като я попълнят, администраторът може да изтегли обобщените резултати от тук. Ето как изглеждат, като ще виждате колко пъти са отговорили учениците на всеки един отговор. И това е накратко. Надяваме се новите възможности да са ви от полза. До скоро!